За поръчка можете да се обадите на номера, който се намира в горния ляв ъгъл на видеото. Това е звукът. Можете спокойно да го използвате от дома или в апартамент. Бъдете спокойни, приятели. Можете да направите поръчките си чрез телефонния номер или по WhatsApp, приятели. Благодаря ви. Кажа, толкова е шумът, приятели. Тоест, можете спокойно да го използвате от дома. Виждате, че няма абсолютно нито една загубена бройка. Здравейте, приятели! Аз съм Мустафа Уста. Сега ще ви покажа машината за свиване на слим цигари Кейфматик, приятели. Нека веднага включим щепсела, разбира се. Ето щепсела цветна. Да го сложим точно тук. Това е машината за свиване на слим цигари, приятели. Виждате как се пълни. Толкова е пълна, че вече трябва да я изпразним. Нека ви покажа още при първото пълнене. Виждате, пълно е до дъното. Няма нужда да отварям останалото така или иначе. Виждате качеството й. Тютюнът е малко влажен. Затова заради тютюна остава малко на дъното. Можете да свиете до 8 стека на час, приятели. Има настройка за скорост. Можете да пускате тютюна с желаната от вас скорост. Виждате, машината пълни до самото дъно. Вижте, на отвора на машината остава толкова много разпилен тютюн. Тоест, когато го дадете на клиента, той не може да ви каже, че тютюнът е недостатъчен. Този тютюн е малко влажен, но когато изсъхне, няма да остава и на отвора. И това изкажа... Толкова е шумът, приятели. Тоест, можете спокойно да го използвате от дома. Виждате, че няма абсолютно нито една загубена бройка. Отново. Нека отворим, за да видите качеството. Виждате, пълно е до дъното. Вижте качество. За поръчка можете да се обадите на номера, който се намира в горния ляв ъгъл на видеото. Това е звукът. Можете спокойно да го използвате от дома или в апартамент. Бъдете спокойни, приятели. Можете да направите поръчките си чрез телефонния номер или по WhatsApp, приятели. Благодаря ви.